Клипче едно, Миро на 2 годинки и половина от София. София. Миро. Миро, кажи, кажи, здрасти, аз съм от Марс. Матвянца. Я усмивка. Показва ли на колко годинки? Усмивка ми лице. Мръщини се. Я помахай. Помахай оттам. Я. Той сега е шови. Да. Толкова много внимание. А, не, не. Той позира в същия не прави. Да, той обича да се снима. Ако може цял ден. Еми, айде, Миро, твоите